can stand upon my own two feet. It's a new day, but you can't escape your heart. Out on my own can't feel, 'cause out on my own can't start. But you. Я весь час по этому его. Что-то, да? Я бы хотел чашки, но не понимаю. Ай, красный. You're the calm inside this storm. This new life, so how can I feel broke? There's no time for waiting at these doors. You know I'd stop these changes. I'm afraid of time and change, and afraid of this life and making sense. Can someone make some sense before it's too late? I'm afraid to fall, but I'm holding on. And it's hard enough to feel. It's hard enough to feel love, but you. You're the calm inside this storm. You're the calm inside this storm. The calm inside this storm. You're the calm inside this storm. The calm inside this. Да, може тук да ми звънеш. Ако не, пък нещо направо ще видим пред алтара. Добре, айде, чао. Женца, май си имам препоръки. Вчера беше много спокойна. Чеса, завиваме към баба ти, отиваме да вземем нещата, може да позакъснем. Колко часа, бе, Ники? Колко часа? Еми, не може да не позакъснем. Такъв някакъв насяка да говори по-зле от мене. Продолжение следует...
бреден кръв, да си тръжа тези Добре, остави го тук, аз ще го взема. Един с друг за тяхното спасение на Господа да се помоли. Съплотна отравата за полза на Господа да се помоли. Съступи, спаси, помилуй, запази тях и нас, Боже, своята благодат. Обручава се Божия трап Калуян с Божия трабиня и милия в името на Отца и Сина и Святия Дух. Обручава се Божия трап Калуян с Божия бини и милия в името на Отца и Сина и Святия Дух. Обручава се Божия трап Калуян с Божия бини и милия в името на Отца и Сина Святия Дух. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Обручава се Божия трабиня и милия с Божия трап Калоян в името на Отца и Сина и Святия Дух. Обручава се Божия трабиня и милия с Божия трап Калоян в името на Отца и Сина и Святия Дух. Обручава се Божия трабиня и милия с Божия трап Калоян в името на Отца и Сина и Святия Дух. Помилуй ни, Боже, според великата ти милост, молим те, чуй ни и помилуй. Още се моля да честия православен български народ, защото нашето било воинство. Още се моля за високо прощението с нашим родом и с пред Ростовски. Още се моля за Божия терапи, Калуян и Емилия, които се вручават един за друг. Подобаят всякая слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. На Господа да се помолим. Благослови Господи Боже наш, как си благословил Авраам и Сара. Благослови Господи Боже наш, както благословил Исак и Ревека. Благослови Господи Боже наш, както благословил Яков и всички патриарси. Благослови Господи Боже наш, както благословил Иосиф и Асенета. Благослови Господи Боже наш, както благословил Моисей и Сепфора.
и Господи Боже наш, как си бил усвил Йоаким и Анна. Благослови Господи Боже наш, как си бил усвил Захария и Елисавета. Помни Господи Боже наш, ръбите с младоженци, които са брали за тая радост. Помни Господи Боже наш, ръба си Калоян и ръбината си Емилия и е благословен. Дай им плотно от работа, добри чета, душено телесно гласи, като кетите на Ливан, като лозато добро клоне, дърво им класено семе, като има всичко достатъчно, дават изглъм за всяко добро и благогодно тебе дело. И нека видят синове на синовете си, като маслени клони около трапезата си, и като благодат пред тебе да просветят като светлина на небе, в тебе нашия Господ, от това всяка слава чест и поклонение, сега и винаги във веки, веко, на Господа да се помоли. Боже свети, кой се да пръв човек от ребрата му сетне се направо жена и си са един за помощник, няма подобен. Така е било угодно Твоето величие, бъде човек сам на земята. Сам и сега, Владико, проци Твоята света ръка, Твоето свето жилище и съчетай ръба си по Калоян. С ръбенята си и мирите въслушат мъжете, жената си и ни ги венчай. Двамата бъдат една плода, плод от робите от добри чеда. Подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Аз ми кажа на вас, Господи, да се отвори. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия трап Калоян. За Божията рабиня Емилия в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божият раб Калоян. С Божията рабиня Емилия в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божият раб Калоян. С Божията рабиня Емилия в името на Отца и Сина и Святия Дух. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. Венчава се Божият рабиня Емилия, Божият раб Калоян, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божият рабиня Емилия, Божият раб Калоян, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия рабиня Емилия с Божия раб Калоян в името на Отца и Сина и Святия Дух. Господи Боже наш, слава и чест венчай ги. Премудро спрости и услышим святого Евангелия, мир всем, чашу спасения приимо, и имя Господне призову, аллилуйя. Наши духовни чеда. Дадохме разрешение на вашия норийски свещеник да благослови брака ви, който се изключа съгласно
гражданският закон. Като ви се радваме за това, че сте пожелали брашеви съюз да се осветил Святата Църква и сте получили нея благословеното Отцанство в Таинство брак, ние усърдно молим Господа Бог да я попява пазите на вашия съпружески живот, за да даровете своята благодат, за да можете добро здраве, мъдрост и взаимна любов, да съждалете със силно семейно огнище, което цари благият Христов дух и ревнил да се паят свещените християнски семейни и народни добродетели. Молитва на ви, благо пожелавам да молите, що си съпружески живот, Божието благословение всякога да прибъде в вас. Ваш Бог Христе Благословател, Долгословски митрополит Амвросий. Stuck in the clouds, she begs me to come down, says boy, quit fooling around. I told her I love the view from up here, warm sun and wind in my ear, will watch the world from above as it turns to the rhythm of love. We may only have tonight, but till the guitar string to the strum, a beautiful song to be sung. She's got blue eyes deep like the sea that roll back when she's laughing at me. She rises up like the tide the moment her lips meet mine. Посрещнете! Аплодисменти!
чиста душа, знайте, че радостта и щастието ще бъдат ваши неизменни спътници за цял живот. Синята лента е символ на мира, а вашия дом ще цари мир и разбирателство. Вашите деца ще живеят под ведро и чисто небе. Червената лента е символ на любовта, а любовта е да прощаваш на някого повече, отколкото заслужава. И аз, стани, стани, момина мале, да си посрещнеш весела радост, да си поемеш сребърни чаши, че си отгледала хубаво чедо. И аз, стани, стани, Монкова мале, да видиш какво добро иде, сокол иде, яребица води, син иде, стахица довежда. От хляба майче, залът от чупете, че той с любов и радост е замесен. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. Вода, това и поговорката го казва. И нека спитата днес той да провери от двамата кой повече ще дава. Да разчутят те на две и в песът би мирът и радостта да ги сплотява. Да се разгара вечно огънът на любовта, доверието и семейното щастие. Пийте и на здраве и с огромно обичане и като друг, нека любов и радост да съпътства ваше семейно живот и корабът на вашите мечти да потъне по пяна на щастието. Да здраве! До дъно точно така! Тук долу пред вас стои менче, в което се набира бяло и червено цвече. Младоженката ще ритне менчето. Бялото цвече символизира момче, а червеното момиче. При ритането на менчето, което цвече излезе по-добре, такава ще е първата рожба в семейството. Моля се гледай. По-силно, по-смело! Сега да кажем кучина за младоженците. Горчиво! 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 Горчиво!
попадат на тържествената маса. Скъпи младоженци, уважаеми родители, драги гости, да произнесеш първия сватбен тост на отговорна и почтенна задача. И аз съм щастлив да направя това за младото семейство. Като от все сърце им желая, от все сърце ги поздравявам, извинете, с встъпването в законен брак. Искрено и от цялото си сърце да желая съюзът сключен между вас, да бъде съюз на любовта, ума, радостта и взаимопомощта. Най-важното нещо във вашия съвместен живот, надявам се да бъдат децата ви. Плод на вашата любов. Обичам ти ги безрезервно. Бъдете всеотдайни и взискателни родители. Пожелавам ви да виждате своето щастие, щастието на другия и да благодарите за времето, в което съдбата ви е запознала. За вашето щастливо и настояще и безоблачно бъдеще на здраве. Момент. Много е горчиво. Горчиво! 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 И да благодарим на кръстника за хубавите зуби. И да го поканим да победе първото кумово хоро. Oh,
Oh,
Yeah.
Yeah.
Хайде да видим първият балон, младоженката е първа. Какво ще обещая на младоженката? Обещавам всяка сряда да съм пияна. Обещавам да те ядосвам по някой. Обещавам винаги да те обичам и да зачитам мнението ти. Аплодисменти за това. Обещавам аз да прибера всичките пари от сватбата. Обещавам, като пера и простирам, да не протестирам. Обещавам да не се женя повече. Покача всички пари. Е, да ще преволнчите. Обещавам да си мълча пред майка си. Аплодисменти за младоженците, за медийните партии. Обещание Горчива! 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 Thank you.
Вълнете, с младоженците и кумовете на здраве завдигнете и вашите подаръци и пожелания им поднесете. Здраве! Yeah.
тази игра. Игра с обувки. При тази игра младоженците ни сядат с гръб един към друг на стола в центъра. Събуват си обувките и ги разменят, така че всеки от тях да има в ръцете си по една дамска и по една мъжка обувка. Ще задавам въпроси, на които всеки отговаря, без да вижда половинката си. Стига ли на съответната мъжка или дамска обувка? Готови ли сте да започнем играта? Хайде да видим кой е по-по-най. Дали се познавате? Тепърво ще се опознавате. Първият въпрос. Какво сте усмихнали? Първият въпрос е. Кой е по-романтичен? А кой винаги е прав? Кой е по-упорит? Кой винаги постига своето? Кой върши повечето работа? Кой от двамата е по-вероятно да изчисти тавана? Кой отказва да изхвърля непотребни неща? Кой разказва по-добре истории? Кой ще има последната дума за имената на децата? Кой се оплаква повече? А кой има право да се оплаква повече? Кой обикновено наистина е прав? Кой е смълчага? Кой е по-добрият шофьор? Кой има последната дума? Кой има по-добро чувство за хумор? Кой прекарва повече време в суетене сутрин? А кой купува повече дрехи? Кой забравя повече? Кой харчи най-много пари? Кой каза първи? Обичам те. Кой прекарва повече в банята? Кой е по-вероятно да заспи пред телевизора? Кой яде най-много? А кой планира пътуванията? Кой е по-креативният? Браво. Кой взема финансовите решения? Кой има повече обувки? Кой обича да спи? А кой яде през нощта?
по-хубав от двама ви. И последен въпрос. Кой ще сменя памперсите? И кой е по-по-най? Браво! Горчиво за младоженците, аплодисменти! Горчиво! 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 Чесъцето е горещо. Смичните, да, за мен е мотор.
Хайде сега взем потихване ножа, от женката ще сложа ръката върху твоята и ще обрежем още едно парченце за вас. Хайде върху ножа. Да. Още едничко. Не, тук го сложете. Тук пред това парче. Така, сега, застанете един срещу друг. Кръстника ще застане за булката. А, така. А кръстницата за удъженеца. Ще им затворите очите. И сега, ще си хапна торта без вилици, с ръце, без подсказвания. Разделете се мъничко, за да мога да вкарам чиниката. Точно така, хайде сега е първа младоженката. Няма да мажеш много младоженеца. Хайде сега вземи парченце от тортата. Чинията! Е, това е. Тя е толкова нежна, толкова нежна. Той я би не виждал процента, да знаеш. Правилно! Моля, студено! Студено толкова точно такава бъде смърти. А сега искате ли да се завъртим кумовете в средата? Хайде кумовете в средата. Хайде да видим толкова разбележни, колкото младоженците. Ти да видиш, а? Първо кръстницата. Ти да видиш, да? Давай по-сериозно. Давай! Хайде сега кръстник. Ай, кръстник! Едва е от първия път. Едва аплодисменти за младоженците и кумовете. Това е! А сега младоженците искат 4 двойки да дойдат тук, за да се отрежат 4 парченца още. И да видим кои са следващите младоженци. А жена добре смазала машина на водите. Колко двойки станаха? Колко ще са бъдещите младоженци? Скоро ли ще? Скоро ли ще? 6 двойки са. Нашите мили младоженци ви избраха с кърпите. Надяваме се скоро да ви попеем и на вас. Това е. Хайде сега горчиво, не само за младоженците и кумовете, а за всички двойки, които опитват от тортата. Горчиво! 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 Огън от любов, най-щастливия пожар и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота, докусни ме ти, думите съди.
Бокета. Готови ли сте, момите? Хайде, пригответе се. Жартиера. Дайте да му вържем очите, не става така. Трябва да му вържем очите и ръцете. Али ръцете ще ги сложиш отзад. Очите, дайте нещо да му вържеме очите на лъженеца. Очите. Thank you.
Не знам. Дай насам. Къде насам? Смисъл дух. Вятър е духа в другата посока, Ваня. Как да? Find the words to say, but I'll show you.